Мелания Тръмп дълго време беше загадъчна фигура, привличайки интереса на обществеността в продължение на години. Пътят ѝ от малък европейски град до Белия дом породи безкрайни спекулации относно брака Пибъда, живота й и мислите зад сдържаното й поведение. Сега, на 54 години, тя започва открито да говори за своето минало, готова да разсее слухове и да изясни истории, които досега се основаваха на предположения, какви изненадващи разкрития би могла да сподели. Как ще променят тези нови перспективи разбирането ни за семейство Тръмп и периода им в Белия дом? Родена на 26 април 1970 година. В това, което днес е Словения, Мелания Тръмп, по рождение Мелания Кнавс, израства в свят, напълно различен от този, в който по-късно ще живее. Баща Перари Виктор Кнавс е работил като шофьор преди да премине към продажба на автомобилни части. Връзките му с Комунистическата лига на Югославия вероятно са предоставили определени предимства на семейството им в тяхното село, Севница. Междувременно майка Пи, Амалия, била шивачка и моделист в Ютренска, производител на текстил и облекло. Този скромен произход контрастира рязко с разкоша и властта, с които тя ще се сблъска по-късно като първа дама на Съединените щати. За децата, които растяха в комунистическите държави по онова време, животът често беше много различен от това, което изпитват много деца днес. Семейство Кнавс живеело в държавно управляван апартамент, но домът им бил добре поддържан и се откроявал с цветните си стени, за разлика от сивите и монотонни жилища, обичайни там. Въпреки че Комунистическата партия официално се противопоставя на религията, Мелания и сестра Пари, Мерана Айнс, били тайно кръстени в католическия обряд. Това било тих акт на бунт, практикуван от много семейства в Югославия, отразявайки разликата между правителствените правила и личните вярвания на хората. Мелания имала и по-голям полубрат от предишна връзка на баща Търви, но никога не го е познавала. Още от малка участвала в местния моден свят. Израснала като дъщеря на работничка във фабрика, Мелания често участвала в модни ревюта за деца. Родният й град Севница бил известен с текстилната си индустрия, а тези ранни преживявания на подиума вероятно са запалили мечтата и да стане модел. Тя обичала модата от малка и се научила да шие и да създава дрехи от майка си. Тези умения и осигурили солидна основа в модния дизайн, която по-късно и помогнала в кариерата на модел. Мелания била също така интелигентна и смела ученичка, която се справила много добре в училище. Като дете дори била избрана за представител на училището, доказвайки лидерските си умения още от ранна възраст. Любовта й към ученето и решимостта да успее я отвели далеч отвъд родния град, чак до Белия дом. Когато още била млада, семейството й се преместило в двуетажна къща в Севница, което значително подобрило условията им на живот. Въпреки че израснала в комунистическа държава, Мелания била очарована от американската култура. Виждала Роналд Рейган като символ на промяна и надежда не само за Америка, но и за собствената й страна. Интересът и чаре към американски и международни телевизионни предавания подхранвал любопитството и към Запада и оформил пътя, който по-късно щяла да следва. На 15 години Мелания направила важна стъпка, като се преместила в столицата на Словения, за да посещава средно училище, специализирано в дизайн и фотография. В началото тя пътувала ежедневно от Севница, но след една година тя и сестра и Аза се преместили окончателно в града. Това преместване я доближило до света на модата и поставило основата за бъдещата й кариера. След завършване на средното образование на 19 години Мелания се записала в факултета по архитектура и строително инженерство и геодезия, за да изучава дизайн. Въпреки това, кариерата й като модел бързо набрала скорост и тя изоставила обучението си. Години по-късно, по време на президентската кампания на съпруга си, Мелания твърдеше, че има диплома по дизайн от Словенския университет, но журналистите не успели да потвърдят това, тъй като няма доказателства, че е посещавала курсовете повече от година. Пътят на Мелания далеч не бил обичаен. Тя преминала от шиене на дрехи в държавен апартамент до появяване в страниците на водещи модни списания. Но какви предизвикателства е срещнала тази амбициозна млада жена от Словения в конкурентния свят на модата? Нека разгледаме по-отблизо. Мелания започнала да се занимава с моделиране едва на 5 години, но едва на 16 истински блеснал нейния талант. Решителността и усърдната й работа й помогнали да преодолее препятствията, които се изпречвали пред нея, като в крайна сметка я отвели до международен успех. Йерко Стейн, словенски моден фотограф, за първи път забелязал Мелания на училищно модно ревю и й помогнал да стартира кариерата си в модата. Интересното е, че Мелания първоначално мечтаела да стане моден дизайнер.
Ранните и страсти към дизайна по-късно ще ли да повлияят както на кариерата Иди като модел, така и на бизнес инициативите И. Големият И шанс дошъл, когато спечелила конкурс за модели, организиран от италианската компания Астериск. Наградата включвала роля във филм, но Мелания отказала предложението, след като режисьорът направил неуместни аванси. Тя останала фокусирана върху кариерата си и променила името си на Мелания Нос, като започнала да търси възможности извън Словения. Тя пътувала из цяла Европа, за да изгради портфолиото си и да натрупа опит в индустрията. През 1992 година тя постигнала важен момент в кариерата си, като се класирала на второ място в конкурса Джон Астериск магазин Лук на годината. Победителите получавали международни договори за моделиране, което отворило врати за Мелания. Тя подписала договор с Рикардо Ги в Милано, но сътрудничеството продължило само няколко месеца. В следващите години Мелания пътувала екстенсивли из Европа, приемайки различни договори за моделиране, които й помогнали да усъвършенства уменията си и да укрепи репутацията си. Една от тези работи щяла да се окаже особено значима. През 1993 година Мелания била избрана за проект, в който играела първата жена президент на Съединените щати. Поглеждайки назад, тази роля изглежда почти пророческа, имайки предвид бъдещата й позиция като първа дама. До 23 до 24 годишна възраст Мелания печелила достатъчно като модел, за да живее комфортно в Париж, заедно с модела Виктория Силвстед. Тя продължила да изгражда портфолиото си и да укрепва позициите си на европейската модна сцена. През 1995 година кариерата й направила решаващ завой, когато срещнала Паоло Замполи, съсобственик на агенцията Metropolitan Models в Милано. Замполи, който познавал и Доналд Тръмп, разпознал потенциала на Мелания. Той я насърчил да се премести в Съединените щати и й е предложил подкрепа в управлението на кариерата й там. Тази среща бележи началото на голяма промяна в живота и работата й доли. През 1996 година, на 26 години, Мелания направила смелата крачка да се премести в Ню Йорк. С помощта на Замполи тя се установила в апартамент в Зинфелд Тауърс на Юнион Скуер, който споделяла с фотографа Матю Атанян. Както много начинаещи модели, наемът й се приспадал от приходите чрез агенцията на Замполи. Стандартна практика в индустрията, това преместване в Ню Йорк положило основите за следващата глава от живота Тина, както в личен, така и в професионален план. Преместването в Ню Йорк отбелязало началото на изцяло нова глава за Мелания. За разлика от много свои колежки, тя водела дисциплиниран начин на живот. Грижила се за храненето си, избягвала партитата и се фокусирала изцяло върху кариерата си. Въпреки това, първите седмици в САЩ били трудни, тъй като туристическата й виза не й позволявала да работи законно. Тя все пак успяла да получи 10 договора за модели и да спечели около $2000. В крайна сметка получила виза, която й позволявала да работи законно в страната. Този период по-късно бил подложен на критики, като някои се питали дали ранната и професионална дейност в САЩ е била напълно законна. Големият шанс на Мелания дошъл, когато се появила в реклама за цигарите Камел, заснета от Алан фон Улвард. Рекламата била поставена на билборд на Таймс Скуер и публикувана в списание Rolling Stone, което значително тласнало кариерата й напред. Тази възможност се появила благодарение на американски закон, изискващ моделите в реклами за цигари да са над 25 години, което дало на Мелания, която била по-възрастна от много свои колежки, уникално предимство. С разрастването на кариерата й Мелания се преместила в по-хубав апартамент близо до Парк Авеню, ясен знак за нарастващия й успех. Моделирането не само показало, че тя се чувства комфортно пред публика, но и предоставило важни уроци за това как да управлява вниманието на медиите, умение, което щяло да й бъде изключително полезно в бъдеще. По онова време Мелания нямала представа, че тази кариера един ден ще я отведе до Белия дом. Но какви предизвикателства е срещнала по пътя към успеха, нека разгледаме по-отблизо. Мелания Тръмп често е изразявала дълбоката си благодарност за това, че е станала американска гражданка, като нарича този факт най-голямата чест в света. Това изявление отразява искрената й признателност към страната, която я е приела. Пътят й към гражданството бил силно повлиян както от личния й живот, така и от кариерата й като модел в САЩ. През 2001 година тя започнала процеса за получаване на зелена карта, официално известна като разрешение за постоянно пребиваване, която й позволявала да живее и работи законно и неограничено в Съединените щати. Въпреки това, начинът, по който получила този документ, породил противоречия.
Били повдигнати въпроси относно нейната допустимост за виза ЕБ-1, често наричана визата на Айнщайн. Тази виза е предназначена основно за личности с изключителни способности, като известни учени, успешни бизнес лидери или елитни спортисти. Някои поставили под съмнение дали дейността на Мелания като модел отговаря на строгите стандарти за тази категория. Въпреки спекулациите и дебатите, Мелания продължила живота си в САЩ, поставяйки основите на важната роля, която по-късно щяла да заеме. През 2006 година Мелания постигнала два важни етапа. Станала американска гражданка и родила сина си, Барън Тръмп. По същото време съпругът ѝ Доналд Тръмп започнал да обмисля президентска кандидатура. Интересното е, че Мелания получила американско гражданство, преди политическите амбиции на Доналд да станат приоритет, като по този начин гарантирала, че нейният имиграционен статус няма да се превърне в проблем по време на кампанията. Пътят ѝ към гражданството също така подчертава един интересен аспект от имиграционната политика на САЩ. Като законна американска гражданка Мелания могла да спонсорира родителите си Виктор и Емилия Кнавс, за да дойдат в страната, позволявайки им да бъдат до нея в новия ѝ живот. Пътят на Мелания от малък град в Словения до американското гражданство и в крайна сметка до ролята на първа дама е доказателство за нейната решителност и адаптивност. Но какви предизвикателства е срещнала по пътя? И как успяла да се справи с сложностите на имиграцията, брака и публичния живот? Нека разгледаме по-задълбочено историята й. Пътят на Мелания към американското гражданство подчертава един важен аспект от имиграционната система на САЩ – верижната миграция. Този процес позволява на американските граждани да спонсорират близки членове на семейството, за да имигрират в страната. Интересното е, че по време на президентството си Доналд Тръмп често критикувал тази система, като се застъпвал за по-строги имиграционни политики. Въпреки това, въпреки усилията на администрацията му да ограничи семейно базираната имиграция, Мелания успяла да доведе родителите си в САЩ, а те станали американски граждани през 2018 година. Този факт предизвикал внимание, подчертавайки противоречието между политиките, които администрацията на Тръмп подкрепяла, и личното използване на системата от страна на Мелания. Като първа дама, Мелания влезе в историята по много начини. Преди нея единствената първа дама, която не е родена в САЩ, била Луиза Адамс, родена в Англия. Мелания станала втората, но първата, която заема тази позиция като натурализиран гражданин на САЩ, добавяйки уникална глава към забележителната си история. Имигрантският произход на Мелания бил както източник на вдъхновение, така и на противоречия. От една страна, нейната история въплъщава класическата американска мечта. Тя пристигнала в САЩ като имигрант, работила усилено и достигнала до позиция на известност. От друга страна, строгата позиция на съпруга Пибара относно имиграцията създала напрежения и неудобни противоречия, имайки предвид нейния собствен имигрантски произход. Дори след като станала американска гражданка, Мелания и синът първи Барън запазили словенското си гражданство. Това двойно гражданство отразява сложността на имигрантската идентичност, която често съчетава силни връзки с родината, с приемането на новия живот в САЩ. Мелания често подчертава стъпките, които е следвала законно, за да получи гражданството си, подчертавайки ангажимента си към спазване на закона. Нейната история продължава да подхранва дискусии за имиграцията, идентичността и американската мечта.